Animal Welfare България е официално регистрирана в началото на тази година, но работи дейно от 5 години вече. Идеята се роди от там, че просто ние, хората, които я работим, имаме съдбата да срещаме бездомни животни и сърцето да ги прибираме и спасяваме. Затова го направихме официално тази година. Това, което прави Animal Welfare е да спасява бездомни животни, най-вече в нужда, защото никой не може да спаси всички бездомни животни и да им намира нови домове. Например, ето го Марчо. Марчо беше с 2 счупени предни крака, оставен сам да се лекува до улицата, най-вероятно след като е бил блъснат. Диана и Гергана веднага го прибират, което е просто съвсем нормалната реакция, която трябва да всяко човешко същество да реагира така. Ние го лекуваме, правят се всички нужни интервенции, лекарски намеси и така нататък. Следователно му намираме дом в чужбина най-вече. Как лекуваме, понеже всички знаем, че ветеринарните клиники са много скъпи. Единствено и само разчитаме на дарения, както от чужбина, така и от България, но най-вече от България, защото в чужбина вече това е прекалено много голяма, как да кажа, структура и много почти невъзможно някой млада организация като нас да се намеси в техните неща. За съжаление, българите също не са от най-отворените към дарения и това е... Аз ги разбирам, защото наистина има много лъжци, но ние се стараем да бъдем чисти и конкретни във всеки един случай, да си публикуваме всяко едно дарение и сметки, и касови бележки и така нататък. Нямам представа как по-чисто може да го направим и отворено. Така ще се надявам повече хора да започнат да ни помагат. Марчо, колко му струваше лечението, например? На Марчо лечението му излезе 1700 лева. Как успяхте да ги покриете? Не, все още висят около 500 лева. Имаме друг подобен случай наскоро, който даже по принцип, когато ние поемаме едно куче, което знаем, че ще струва много, докато не покрием сметките, не поемаме друго, защото нямаме тази възможност. Клиниката просто не ни позволява. Но така се случи, че трябваше спешно да се реагира на питбула Нерон, който извадихме от приюта. Той беше запушена анална жлеза, следователно кисти. Той щеше да умре буквално за дни. Неговата сметка също излезна около 1200 лева. Първа предстои, защото той има дирофилария, трябва да му слагаме и митицид, което е приблизително още около 500 лева. На колко животни сте помогнали приблизително сега? За тези 5 години бройката им е повече от 400. Колко от тях са намерени осиновители, в смисъл на всички? Почти на всички. Има и смъртни случаи, за съжаление. Има и тежки случаи, които просто не можахме да помогнем адекватно, но случва се на всички. Как могат да помогнат хората? Хората могат да помогнат не като подават сигнали на нас, защото това не ни е работата. Ние го правим от сърце, ние го правим доброволно. Да помогнат на нас в момента във всичките ни случаи, които сме поели, да изчистиме сметките, да дарат, да бъдат активни. Това е нещо, което могат да направят, да бъдат активни. Да не подминават животно в беда, да не подминават апел за дарение. Наистина не трябва да бъдем безучастни, особено в тази кауза. Аз първо казвам се Диана Плачкова и искам първо да благодаря на Елеонора, защото ако не беше Елеонора, може би много от случаите нямаше да може да се справим сами като новобранки с моите приятелки. Марчо е един от случаите, който намерихме на пясъчник и по ирония на съдбата ли, не знам съдба ли е какво е, закъсва ми колата там и го чухме как плаче. Намерихме го под една кола, вероятно бил блъснат. Като го заведохме на лекар, разбрахме, че има и кърлежова болест, което значи, че по никакъв начин нямаше да оцеляя. Кърлежовата болест се лекува много лесно и ще да е много жалко, ако го бяха оставили. В смисъл, не го бяхме намерили и нямаше кой да му помогне. Занимавам се горе-долу от 6-7 години с това. Не знам дали е въпрос на възпитание или си е до човек, кой обича животните и кой не. Но последните 3 години съм по-активна. Естествено правим всичко доброволчески. Всички работим, всички отделяме време обаче за животните. Те са за нас на първо място. Всички ни подкрепят около нас.
И радвам се, че за тези години съм видяла доста голям напредък. Много хора започнаха да се включват и мъже, което е ново. Преди бяхме само жени. И се надявам на по-хубаво да отиват нещата за напред. Наскоро имахме среща с министърката на земеделието, както и шефа на ОДБХ, по-скоро не на БАБХ в София, и обсъдихме, че най-вероятно това, което трябва да се опише в националната програма и това, което трябва да се вземе като мерки, е първо преброяване на домашни кучета на местно ниво. Това зависи от кметовете на общините, на градовете, от нашият кмет Иван Тотев. Той трябва да назначи 2 или 3 човека да тръгнат по къщите и да преброят кучетата. Следователно, тези кучета, всички, които са женски, хората или трябва да ги кастрират, или трябва да поемат своите, както се казва, отговорности за това да има женско куче. Например, бяха внесени предложения за да минат уроци в БАБХ или в местното ОДБХ, където тези уроци да им дават право да имат женско куче, да могат да изражат, да могат да... Това са този тип хуманното отношение, което взимат, и мисля, че и тези, които транспортират кучета. Също нещо да минават и всички собственици на женски кучета. Другите, данъците ще им се вдигнат, таксите ще им се вдигнат за това, че примерно не са си регистрирали кучето, че ако е женско, естествено. И всичко това ще спре и няма да им бъде наложено, ако те просто кастрират кучето си.